Готов ли си? Да. Първият да влезне, моля. Аз съм полицая Светлана. Мога да хвана всички крадци на този свят. Заради мен може да спите спокойно вечерта. Добре, благодаря. Следващият. Аз съм каратист от 10 години и мога да щупя всяка една дъска. Готов съм да се изправя срещу всеки един каратист. Добре, ще се помисля за вас. Следващият, моля. Здравейте, аз съм космически войник и отбранявам нашата страна от извънземни нашествия. Имам космически кораб Платон и с него се бия срещу нападателите. Много сте плаха, много сте тиха. Трябва ми повече увереност. Благодаря. Следващият. Здравейте, аз съм пчеличката Майя. Приятно ми е. И обичам да събирам нектари да правя мед. Вие бяхте страхотна пчеличка, благодаря. Следващият. Хой! Хой! Той ще бъде много шантав. Аз съм каратист! Мога да разбия всяка плочка! Ой! Печеля съм 150 битки! И мога още толкова! Добре, благодаря. Следващият. Моля, представете се. Здравейте, аз съм Лили. Мога да се свързвам с духове. Мога да ви предскажа бъдещето ви. Въртя кристална топ. Гледам на карти. И вие може да ми предскажете бъдещето. Ако искате да разберете какво ще се случи с вас, ме последвайте. Благодаря ви, вие бяхте страхотни. Ще се свържам с одобрените. Благодаря за всичко.